Европейския съюз, ще се обърна към българите, които не са в Европейския съюз. Това са българите, населяващи българските територии около българското Охридско езеро. Става въпрос за тези иначе толкова симпатични наши братя македонци. Братя македонци, знам, че ме гледате всека вечер. Обръщам се към вас, защото сте направили поредното си велико историческо откритие. Ето вижте, уважаеми зрители, на стената. Вазов е писал на македонски, това твърди Скопския утрински вестник. Така е, скъпи братя македонци. Още от малък съм чел, аз съм българче на македонски. Увеличете си звука на телевизорите, да го чуете на вашия език. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Чист македонски език. Това е чист македонски. На български не е същото, но това не е всичко. Вазов е написал и много други стихотворения на македонски. Веднага се сещам за стихотворенията български език. Де е България и отечество любезно, как хубаво си ти. Уважаеми зрители, има една поговорка. Луд умора нема. Ама и македонците нямат умора. Сега ще им кажа, абе како се не уморите, бре? То не беха Кирил и Методи македонци. То не беше цар Самуил Македонец. Никола Вапцаров, сега Иван Вазов. Така е. Само танковете дека ви ги дадо, не са си наши. Предлагам ви още сега да си вземете всичко, което ви принадлежи. Вземете си наклонената кула в Пиза. Или както вие викате, отепаната кула. И Айфеловата кула е ваша, която в Скопие е по-популярна като железни от туч. И пирамидите в Египет са ваши. Тези дека ви викате сите камени наедно. Ами статуята на Венера Милоска, тя си е ваша, у вас тя е известна като девойчинята, дека си гризе ногтите и си изела ръцете. Само искам да ви предупредя, че както сте тръгнали да си взимате наши паспорти, всички тия забележителности ще станат български. Сега, понеже много искате нашата история, ще ви кажа как да я получите. Много е просто. Отивате в първото българско посолство и подавате документи за българско подданство. След което получавате ето това. Много хубав документ. Ето вижте. Може да се пътува в цяла Европа с него. Ето, забележете. Трифонов Станислав Тодоров. Лична карта Република България. И отдолу съм се и подписал. Не е като вашите картинки. Нали? Това е лична карта из цяла Европа. Цък и минаваш. Цък и минаваш. Но това не е всичко. С тая лична карта вие печелите автоматично 1300 години история. Но и това не е всичко. Ако вземете лична карта и за жена си, получавате безплатно азбука с 30 букви. Но и това не е всичко. Тая азбука ще намерите една специална буква, дето я няма. Това е буквата Ъ. Сега ще ви обясня, що е толкова важна за вас буквата Ъ. Защото като отидете на българската граница и като ви пита митничаря ти на къде, вие да кажете да са такова му главата, просто що ли си взех по-рано български паспорт.